25 години, 25 истории. От нашата история на Агенция за превод и легализация Артедок. Днешната ще бъде свързана с технологиите и комуникациите, които осъществявахме в началото на 21 век. Първоначално всички преводи се записваха на дискети, които имаха обаче ограничен размер. Тези дискети се носиха до домовете на преводачите, защото самите преводачи нямаха интернет, а те си седяха по къщите, превеждаха, след което отново се записваха на дискети и се връщахме в офисите да ги разпечатваме и предаваме на клиенти. Впоследствие, след дискетите, минахме на CD-та. CD-тата са с по-голям обем и можехме по-големи и обемни проекти да правим. След CD-тата минахме на интернет. Само че в онези години интернета първо не беше достъпен до всички, второ се заплащаше определено време, за да може да се включваме в интернет системата, а мобилните телефони, те бяха огромни, много тежки и естествено много скъпи. Не всеки преводач можеше да си го позволи, както и ние във всеки офис имахме само по един телефон. Сега сме щастливи, че можем да използваме всички нововведения и технологии за дигитализация на бизнеса. Това е прекрасно, защото отново казвам каква роля имаха клиентите. Клиентите самите те се образоваха, обучаваха и посочиха своите нови изисквания да се използват технологиите, като получаване на преводите, готови по имейл почта, съответно започнаха да се правят видеа и много различни езикови решения ние трябваше да приспособим към новите технологии. Аз съм Таня Карабашева и съм собственик и управител на Агенция за преводи Артедок, партньор в дигитализацията.